Здравейте! Днес ще говоря за ефекта на покупателната способност върху международния маркетинг. Пазарите изискват не само хора, но и покупателна способност, която да е функция на прихода, цените, спестяванията и наличните кредити. Освен основните елементи на международната маркетингова среда, винаги трябва да имаме предвид и това, което прави едни или други личности или организации възможни наши купувачи. За да може да се възползва от информацията за брутния национален продукт на различни страни, маркетолозите се нуждаят от повече информация за разпределението на прихода. Брутния национален продукт на глава от населението е често използван като първостепенен индикатор за изчисляване на покупателната способност. В индустриализираните страни най-богатите 10% от населението консумират 20% от всички блага и услуги, докато за развиващите се страни това могат да са 50%. На някои пазари разпределението на прихода разделя отчетливо отделните групи население. Колкото е по-развита икономиката, толкова средната класа взема по-голяма част при разпределението на дохода. Международните предприемачи могат да използват следната класификация за световната обстановка, когато планират маркетинговата си стратегия. При много ниски семейни доходи икономиката клони към характерната за провинциалния селски живот консумация чрез производство или бартер. Някои от градските центрове биха могли да се осигурят пазари, като например в Камерун. При много ниски или много високи семейни доходи някои страни позволяват силно разминаване в разпределението на доходите. Мнозинството от населението е възможно едва да достига до минималния праг, за да се изхранва, но пък има силно развит пазар в градовете, където е класата над средното ниво. Богатите са наистина богати и охолно консумират прямо това си равнище, например в Индия или Мексико. Третата ситуация е при ниски, средни и високи доходи. Индустриализацията води до заслужилия среден клас с достатъчен доход. Ниската и високата класа остават с традиционните си причини на социалните бариери, например в Португалия. Четвъртата ситуация е, когато населението в по-голямата си част има средни семейни доходи. Напредналите индустриални страни се стремят към развиващи се институции и органи, които намаляват крайното разпределение на доходите в резултат на обширната и удобно разположена средна класа, способна да придобива и от националната и от чуждестранната продукция, например в Дания. Въпреки че националните доходи разчитат на индикацията за потенциала на главния пазар, то те страдат от различни деформации. Данните за второстепенните източници са често щатски долари. Щом е замесена валута, данните за покупателната сила на населението могат лесно да се променят в случай, че доларът, например, покаже нестабилност. То тогава стандартът на живот в тези страни може да се преобърне. Използването на индекса праг на покупателната способност показва колко единици валута са нужни в една страна, за да си купи човек дадено количество благо и услуга в сравнение с една единица от същата валута в друга страна. Когато използваме паричната мярка, може би не е съвсем уместен и цялостен паричен доход. Например, в развитите икономики, където повечето от консумацията е самопридобита или бартер, сами по себе си финансовите данни могат сериозно да омаловажат стандарта на живот. Освен това, търговците трябва да вземат предвид в проучването си разновидностите на пазара и потенциала на вътрешните пазари. Пазарът в по-големите градски центрове в развитите страни може да е развит на нивото на тези в другите развити страни и да не е необходимо внасянето на даден продукт отвън. Някои продукти, като мотоциклети и телевизори, произведени в Китай, се търсят въпреки високата им цена, което трябва да ни наведе на мисълта, че луксозните европейски коли имат добър пазар в страни, където доходът на глава от населението
може да е нисък, но там има заможни купувачи, които са склонни да си ги позволят. Мерцедес, например, има целева група в Индия. Това са семейства, които печелят средно по 30 000 долара. Доходи от това равнище са достатъчно конкурентни за начин на живот на семейства от САЩ или Европа, с доход три пъти по-голям от разходите на такива, с далеч по-високо социално равнище. Ако отсъства доход в пазарната икономика, това може да изключи възможността за маркетинг на стандартизираните продукти, но в същото време да позволи присъствието на сходен продукт. За да задоволи пазарните нужди и да поеме по-голям дял от пазара, една компания, която предлага скъп парфюм, би могла да се нагоди и към по-ниско социално ниво, като например да предложи същия парфюм в пластмасова опаковка или с по-ниско качество. Има различни образци на консумация. Частта за спестяване от доходите за нужди може да бъде също така индикатор за нивото на развитие на даден пазар, като се види колко пари заделят като спестявания потребителите. Законът на Енгел дава някои характеристики за потребителите, които спестяват, и те са приложими при обобщение, когато определени данни липсват. В зависимост от състоянието на доходите, когато те растат, процентът за спестявания за храна намалява, процентът за домакински нужди остава горе-долу константен, а процентът за други покупки се увеличава. Сравнявайки частния доход, се вижда, че спестяванията за храна през 2020 година варират от 9,2% в САЩ до 60% в Индонезия. В Северна Европа разходът за облекло е обикновено 5 до 9% от цялостния доход, но в по-бедните страни пропорцията е по-ниска. Някои страни с ниско платена надница е показателно това, че част от дрехите са ръчно направени или произведени на местно ниво с ниско качество. В Източна Европа домакинствата спестяват непропорционална част от доходите си за храна и много малка част от тях за жилище. Да не забравяме, че основните разходи за домакинството, свободното време и транспорта са много уязвими в краткосрочен план, и това е индикаторът, който служи за показател при оценяването на силата на пазара. На големите пазари като Китай, Индия, САЩ се полагат грижи за пазарите по региони. Различните региони се различават и в търговско отношение, подобно на отликите между селищното и градското население. Китай средният брой, който се спестява при селското население, е 4 долара за дадено благо, в това число и храна, и остатъка от 1 долар се използва за развлечения. За съпоставка тази сума при градовете е 10 долара. И така, уважаеми мой гост, аз правя съдържание за маркетинг всеки ден. Правя интервюта с интересни личности, говоря за нещата от живота. Ако това съдържание ви допада, моля, абонирайте се за канала. Приятен ден!